Это ты. Блин. Нали ти да карам курса, трябва да пратя клипче, трябва нещо. Е момента да пратя клипче. Чакай, че се снимам. Ще пращам на училище, ще правя термостат. А ти си снимаш като на телефон? Ето, ага. Камерата му е тук. Thank you.
Хамбургер искам. Ей, със това го е, попробвам да се щупи. Той е готово. Пробвал си го в Амерски. Що? Еми да го щупиш. Нищо няма. Готов. Сега ще вземем от камъча. Ето ще си готов. Да го дам бие. Не, бе. Не, не. Толкова е така, ако си легне това, не го бъде точно. Готов. Не го бъде. Господи, не още малко трябва. Не, бе. Той те това. Той повече, да, толкова не може. Той леге на него. Ти с два си го струшил. Що си ударил корпуса. То това да държи. Да, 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 да. Той там не леге. Ще си го удара още и го напъти. Ама няма смисъл. Да гледат хората колко съм трудолюбив. Юсиш ма? Да, да, бъде тук.
Какво кара да ми? Добре. Той е шефчето.